Атай! Гледай на какви пачейца са ни насъдили! Силупе! Леко гръмне! Да, ще гръмни. Те са без запалки. Докато са без запалки? Да, удар! Само детонация. Не бой се, син. Каквото ни е писано, това ще стане. Бог е над всичко. Само Той разпорежда с живота ни. Не е баш така. Ние семейство имаме. Всички сме деца на Бога. Пред Него всички сме равни. Но аз си мисля, че Той си пази добрите пилци. Само лошите дава на ястреб. Ти да не си поп, бе? Защо да съм поп? Ми само този Господ ти в устата. Не съм поп. Аз съм саботянин, сине. Саботянин ли? Че какво и той саботянин, бе, тате? Да, какво е това, казваш, саботянин, бе, татец? Ти е най-правата вяра, сине. Само тя не е изопачила Словото Божие. Дайде! Бъдат си малко, бе! Дайде! Абе, я нема за нас, е. Ако имаш и Господ, сега нямаш да сме в този положение. Грехота е да се говори така, сине. Без Господа Бога... Хайде, качвай се! Хайде! Браво! Какво правиш ти? Няма нищо, ние да сме здрави. Хей. Аз нали ви казах, Бог си пази добрите пилци. Че тя цяло прасе, бе. Как я да яниш? Майма, не гледай. Гледай, майма, е била булка да напие, не гледай. Браво, Пея. Много хубава булка. Погаждате ли се? Погаждам. Че как няма да се погаждат? Тя сигурно президент го би. Кротка е. Много е кротка, само дето обича ги из делата. Виж, Дечица, имате ли си? Няма точно. Как ще имат? Я гледай колчавай, бе. Че тук някой трябва да помага, бе, братленци. Я се засрами. Помага. нека бе Иван да разлее храната. Ами да. Защо е той? Защото е най-справедлив. Я бе, бай! Хубаво. Разерва храната. Ръката му и като на аптекар, господин Фелфедъл. Аптекар! Добре, редник Иван Стойков! Моля. Аз ще дам едно, моля. Разлей храната. Пусни, бе. Съвсем не мога, господин Февел. Защо? На мен религията не ми позволява. Ти му главата си имаш ли? Да, вярно имам. Как те вярно? Ти знаеш ли къде се намираш? Пред лицето на неприятеля! А отказваш да изпълниш заповед. Аз съм саботянин, господин Февел. Нашата религия не забранява. Каква религия? До сега такъв като тебе не съм срещал. Каква религия? Не съм чувал за такава религия. Има, другари помощник. Нашата вяра е най-правата. Ние вярваме в Бога истина. Добре де. Тук всички са християни, а пък една. Воюваме. Нашата вяра не забранява. Само твоята вяра ли е на този свят, бе, човек? Ами хитлеристите казват друго. Те пък казват, убивай. И колкото повече, толкова по-добре. Така че ако слушаме тебе, тяхното царство ще бъде вечно. Така ли е? Тебе питам, така ли е? Той Господ Бог няма да позволи. Твоя Господ Бог досега в никоя човешка беда не се е намесил. И няма да се намеси. Той не си ли го разбрал? Грехота е да се говори така, другари помощник. Не е грях това, което е истина. Слушай, ти уж си за доброто, а искаш злото да владее света. Съвсем не искам това да почна. А тогава вземи пушката. Не, това не мога. На човек, бе. Слушай, ти много добре си познаваш вярата. А законите на страната познаваш ли? За отказ от оръжие пред лицето на врага се полага разстрел. Разстрел, разбираш ли?
Това не може да бъде, горе помощник. Вашата власт не е като тяхната. Вашата власт е справедлива. Сети се най-после за нашата власт, а? А тогава защо не искаш да й помогнеш? Искам, горе помощник. Не само с пушка се помага. Аз имам здрави ръце. С тях мога да ви помогна. Виж, това вече е идея. Добре, ще те пратим с вързочния звод. Нека потича малко с катушката. Карай! Давай! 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 Още малко остана! Тебе, дръж са! Давай! Давай! Стигате! Не гледаш ли, че му тече кръв? Отлично! Ратник Иван Стайков! Това е тая кръв. От носа. Слаби ми са капилярите. Слаби сте капилярите. А къла ти е слабата? Какво работи? Като цивилен. Чакай. Столар съм, господин. Къв столар ти сватир, бе? И кол не може да тича по-бързо от тебе. Женен ли си? Такива работи! Никогаш! Съвсем не. Ти чури, човек, бе! Съвсем не, господин Фефел. Ами то се знае. Само Ерген може да бъде толкова як, господин Фефел. Защо не си се оженил? Женен бях, господин Фефебел. Жена ми побегна. Ще побегне. Що побегна, бе? Знаме. Жена. Ние съботяните често постим, господин Фефебел. Пък тя не искаше да гладува заедно с мен, зато и май побегна. Абе, май не ще да е само за ти. Плата е от сатаната, господин Фефебел. А човек не трябва да се допира до сатаната. Какво се смеете, бе? Можете ли да тичате като него? Значи ясно, че плата е от сатаната. Хенхох! Халмунд! Ти пък откъде скочи, бе? Come here. Бе, слушай, я ме остави на мира. Какво съм ти направил? Come here. По-добре ти на една страна, аз на друга. Come here. Бе, мани тук ще вземе да грамни, бе. Халтмунд! Ти Христ проклет. Думкопф! Мани го тук ти казвам. Срама нямаш. Идвам, подкрепението идва! Тихо, че... Топличка ли, а? Топличка ли е вода? Тихо, че плаши рибата. Виж, Прекаляваш вече. Хваля тя! Дръж! Къде е метна? Душичка. Абе, къде е? А? Halt! А? Hände hoch! А? Stehen bleiben! Моля? Ео! Каква беше рибата, че не е видял, бе? Клен ли беше? Шарал ли беше? Немец! Ruhe! Какво? Немец, бе! Шантъв човек. Подмоли ти бъкани с клен, той за немец прика. Haben Sie hier. Прости ми, Господи. Ja. Nein. Ja. Къде бе, къде тръгна? Айде. Бе, Иване, той сигурно съботяне като тебе, а? Бе, вие глухи хора ли сте? Къде е рибата? Каква риба, бе? Тук имаше немец. Глей, шатъв човек. Реката бъка с риба, той за немец ми приказва. Бай, Ване, гледай какви парчета, Ване. Леле, бачо Иване, ритна го като кон. От него човек няма да стане. Прости ми, Господи. Какво прави моят приятел? За съботяни напитам. Искате ли да ви кажа моето искрено мнение? Точно това искам. Аз веднага бих му свалил униформата на това говедо и с един ритник бих го изпратил обратно в тила. Защо? Вчера за малко да го пленят. И другите двама са като него. Щяхме да стане за смях пред целия полк. Така ли? Освен това разлага морала на войниците. Ходи като някакъв пастор между тях. И има повече авторитет, отколкото нас двамата заедно. Затова той не е виновен. Затова трябва ние да си помислим. Да, но той дава лош пример. Така ли, че на мен ротният фатвебел тъкмо обратното ми казва?
А каза ли ви, че не иска да носи пушка? Че как тъй не иска да носи пушка? Просто така не иска. Това войник ли е? Войник? С такъв войник в боя не влизам. А ще се наложи да влезем, поручик Минев. Защото нямаме друг избор. И не забравяйте старата римска поговорка. Коражът на войниците зависи от достоинството на техния офицер. Какви достоинства пред този глупак? В края на кращата аз съм офицер, а не пастор. Ако нервите ви малко са изтанели, кажете, това ще си остане между нас. За щаба няма да бъде проблем да ви подмини. Байване! Какво правиш ти? Ама ти гребеш обратно! Ти гребеш обратно, не аз. Взимай лопатата! Абе, греби като мене, чуваш ли ма? Чуваш ли ма, ще се издавим, греби като мене! Пейо, къде отиваш, Пейо? Бе, какво правите ви, ще издавим? Бутова ми! Байване, къде е чепа? Не съм го виждал. Защо ти? Бе, какво правите, ще издавим, бе? Байване, християнин човек си, моля се, кажи къде е чепа? Слушай, бе, ние с теб нали се разбрахме? Разбрахме се. Ами тогава защо не носиш пушката? Защо ми е пушка, догара помощник? Аз съм свързочник. На мен катушката ми стига. Добре, да, ами ако изведнъж немците нахлуят в селото, ще се оставиш ли да ти отрежат главата като новца, а? Ще се оставя, догара помощник, но човек няма да убие. Няма да сложа такъв грях на душата си. Аха. Аз не знае колко си праведен. Или лицемер, като всички твои събрати. Но от теб искам само едно. Да си в строя с пушка. Разбираш ли? Разбирам. Изобщо не съм доволен от вас. И се чудя какво да ви правя. За мен има две възможности. Първата и тримата да ви пратя на предмостието да се попържите малко на огъня. Табелки ми излезе от вас хора. Втората да ви разпиша уволнителните билети и да се върнете оттам, откъдето сте дошли. Какво избирате? Ти какво ще кажеш? Аз оставам тук, другар помощник. А ти, Байване? И аз. Ти имаш ли да кажеш нещо? Аз, да си кажа правичката, оставил съм сама жена от дома. На добър час и, както казва Байван, Бог да ви пази. След боя ще се срещнем само ние четиримата и ще пируваме. Айде. Натям трябва да се насочим. Ей, сега с нас да беше Байван. Бетон щяхме да сме другари помощник.